Едно бидзайки има там. Да, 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 да. Лигло! Лигло, Рачо! Какво бре, Рачо? Рече! Рече! Кой си идва, Рач? Кой си идва? Рачо! Рачо! Батко ли идва, Рачо? Рачика! Какво бай жалче? О, викам, какъв то струп тук. Какво бай си, Рачи? Рачко! Какво бай си, Рачи? О, и Рачо! Здрави, Рачо! Здрави, момчето! Иде, айде! Пак! Здравей, приятел. Разпятка. И ти си готов за артист, бе? Покажи се, зайка, какво правиш. Покажи се, зайка, какво правиш. Какво бай се, зайка? Дай зайка. Дай зайка. Дай зайка. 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 Дай зайка. Къде е зайка? Да, дай зайка. Къде е играчката? Рачо, къде ти е играчката? Хайде дай играчката, голямата играчка. Голямата играчка.